Здравейте хора, както виждате днес ще тестваме такива, как се казваха, Wafer Royal креми и мънчи. Чакайте сега да поставим телефона и гледайте. Сега ще хапваме, чакайте да ги отворим. Хубава опаковка, качествена. Малко гадно го отворих, ама вътре са, ако не се лъжа, 3 на брой. Да, 3. Вижте как ги изглежда. Те са на Орео. Чакай да пробваме. Много са яки, обаче има един голям проблем. Вижте колко много крем имат на картинката и вижте в реалния живот. То се вижда през това. Това е голям проблем. Обаче няма нищо, хора. Нека, айде, чао!